През последните седмици зачестиха вандалските прояви в града, съобщават от общината. Хулигани започнаха да рушат автобуса, библиотека, местата за зрители и други в новооткритата площадка между училищата Свети Климент Охридски, спортното и Леонардо да Винчи. Много е различно от просто намирането на пари и правенето на една детска, спортна или каквато искате площадка, просто някъде в някой квартал. Виждаме, че когато е направено по този начин, вандализма е по-голям. Когато хората не го възприемат като свое, вандализма е един такъв естествен процес, който е необратим. Ябълката място е изградено с труда на над 100 доброволци от квартал Дружба. Още на следващия ден то беше наводнено от авария на водопреносната мрежа, от която и до днес следите стоят. А сега кътът стана жертва и на вандали. Множество сигнали за разрушения там са подадени в общината. От администрацията са уведомили полицията. Очаква се съвсем скоро в Добрич да заработи общинска полиция, която да следи точно за такива прояви.